седмица, седмицата в месец, месецът от месец става на година. Още една година от живота ми в този свят, посветен на уикенда в жълто-черен цвят. Дай ми Божи глас, да викам, да крещя, да разкажа на младите за стари времена, да разкажа Боже за гордостта, за идеята в жълто-черна красота. Знаят ли Господи, че хилядолетия преди Христа е създаден града в днешни времена, наречен Пловдив, и векове след това е отцветен с жълто-черна красота. Красота, красота, вяра и борба, те крепят цял век поколения. Цял век поколения. Ботев, Пловдив, гордостта на Тракия. Ботев, гордостта на Тракия. Ботев, гордостта на Тракия. Ботев, гордостта на Тракия. 100 години красота, вяра и борба. Ботев, гордостта на Тракия. Ботев, гордостта на Тракия. Ботев, гордостта на Тракия. Красота, вяра и борба. 100 години за някои много, други малко. 100 години за нас са си реалност. 100 години минали, през какво ли не, през фашизъм, комунизъм, но си останахме. Тих бял Дунав се вълнува в нашите сърца, тих бял Дунав пеят и нашите деца, защото и ние сме го пяли, и прадедите ни знамена са вяли. 1912 в пик от вечността е създадена една кауза за нас, религия издържала диктати и системи, устояла на всякакви политически промени. Минали от царство към фашизъм, войните две световни и после комунизъм. Един паднал в боя, друг в стремежа, е продължил идеята обратно на колежа. Ботев, гордостта на Тракия. Уважаеми зрители, добър ден и от мен от Пловдив. Добре дошли на прекрасната атмосфера на стадион Христо Ботев. Пловдив дочака своя голям футболен двубой. Ботев срещу Локомотив Пловдив, своето голямо футболно дерби в 15-тия последен кръг на полусезона. Едно дерби, което по своя колорит, както сами може да се убедите от кадрите, които ви показваме от стадион Христо Ботев, по своята резултатност, по своята драматичност за последните години, няма равно в България. Дерби подчинено единствено и само на атракцията на атакуващия футбол. Чудесна игра с глава, 1-0 за Ботев Пловдив. 29-та минута. Кръстев извежда жълто-черните напред. Ето къде излезе сега Камбуров и възможност за Ботев да изравни резултата. Играе с ръка Васил Камбуров и това при всяко положение ще донесе огромни неприятности на Локомотив Пловдив. Трябва да ви кажа, че в този момент Сталев отива към вратаря Камбуров, да видим какво ще реши той. Жълт картон за вратаря на Локомотив Пловдив. Изстрел на Димитров и 1-1. Резултатът е изравнен. Този гол ще бъде записан в 45-та минута на матча. Радва се Борислав Димитров, целият отбор на Ботев. Много филно, много интересно центриране и 2-2. 2-2. Това беше момент, в който бранителите на Локомотив отново сложна. Борислав Димитров в наказателното поле. Изстрел и 3-2! 3-2 за Ботев Пловдив. Втори гол на Борислав Димитров. Страхотно изпълнение. Стреля веднага. Затрудни вратаря. Сега пада Даниел. Удари 1-0 за Ботев Пловдив. Ботев Пловдив открива резултата в 86-та минута на двубоя. Невероятна радост по трибуни.